Добре дошли в холивудски английски серии. Днес ще разберем защо фразата I'll be back е толкова култова и как можем да използваме и в нашето ежедневие. Контекст и култура. Тази реплика става известна благодарение на Арнолд Шварценегер във филма Терминатора. Арнолд влиза в полицейското управление, пита къде е задържаната Сара Конър, полицията му казва да изчака. Терминаторът оглежда помещението и казва с хладен и равен тон: I'll be back. След няколко секунди той буквално се връща, като разбива стената с кола. Оттам нататък репликата става символ на увереност, сила и запомнящо се обещание. Днес хората по целия свят я използват в шеговит контекст, когато излизат от стаята, отиват за кафе или приключват среща. Граматика. Нека разбием фразата, за да я разберем напълно. I'll be back. I'll е съкращението на I will. Формата, която използваме, когато говорим за планове за бъдеще. В превод на български е аз ще. Например, I will sleep. Аз ще спя. I will eat. Аз ще ям. И съкратените им форми. I'll sleep. I'll eat. Но will използваме не само за планове. Понякога е обещание. I'll help you with that. Ще ти помогна с това. А друг път е почти заплаха. I'll tell the teacher if you don't stop. Ще кажа на учителя, ако не престанеш. Виждате ли? Една и съща дума, но напълно различна енергия. А във филма с Терминатора е по-малко и от двете. Хем обещание, хем предупреждение. Обърнете внимание как Арнолд казва I'll be back. Хайде да опитаме заедно. Повтаряйте след мен. I'll be back. I'll be back. I'll be back. I'll be back in 5 minutes. Ще се върна след 5 минути. Отново. I'll be back in 5 minutes. Ще се върна отново след 5 минути. Вариации и практическа употреба. Можете да кажете същото и по други начини. Например, I'll come back. Ще се върна. I'll return. Отново ще се върна. Но фразата I'll be back е най-кратка и най-звучна и много разпространена, особено след филма Терминатора на Джеймс Камерън от 1984 година. В какви ситуации може да използвате и вие? Използвайте когато излизате от стаята. I'll be back. Ще се върна. Тръгвате от среща, но ще се върнете. I'll be back. Или просто искате да звучите малко като Терминатора. I'll be back. А сега е ваш ред. Коя е вашата любима култова реплика от филмите? Напишете в коментарите, може да я включа в някои от следващите видеа в поредицата холивудски английски. Ако искате да учите английски по този начин, с логика, усмивка и малко филмови примери, станете част от следващото издание на програмата ми Английски Step by Step. Новото издание стартира на 10 януари 2026 година. Всички подробности за предстоящия старт ще откриете на линка, изписан на екраните ви.